Лунна пътека. 39 часа разлика. Морето се къпеше в златистата светлина, с която луната го обграждаше. То, отдало се на топлата прегръдка на небесното тяло, се беше спрял да бушува. Водата плавно докосваше пясъка и сякаш се молеше за нежност. Плажът беше пуст. Тишината и спокойствието създаваха усещането за някакъв друг свят, света на безкрайните мечти. Някакъв глух шум наруши тишината. Може би бездомно куче. Не, това бяха стъпките на човек, който плавно и несигурно се приближаваше към морето. Човек ли? В полунощ. Лусия бавно крачеше към водата. Тя искаше да почувства допира й, да я прегърне. Под златистата светлина на луната момичето приличаше на фея от приказките. Красивите и пъстри очи, зелено кафеви, издаваха усещане за безпомощност. За озлобеност. Още на 16 години, дори по-рано, може би на 7, Лусия беше изпитвала множеството от онези удари, с които съдбата припомня, че живота е изстрадание. Момичето легна на пясъка, по-скоро се просна, защото нямаше сили да стои права. Тя сякаш повтаряше нещо, което звучеше като заклинание. Сякаш чуваше думите на Муканина. Боже, колко мъка има по този свят, Боже! Луната обгърна момичето с нежен вуал от златиста светлина. Лусия затвори очите си. След това ги отвори и започна да се смее на света. Тероризъм, блудства, алкохол, дрога. Лусия погледна, може би, от погнуса, но не заплака. Празнотата обгърна. Лусия реши, че може би сред водата и лунната светлина ще намери своето спасение. Спасение. Тръгна към водата. Бавно, но решително. Тя нагази до глезените и почувства топлата прегръдка на морето. Продължи да върви. Водата достигна до коленете, до кръста, после до гърдите й. И тогава нещо накара да погледне малкото параклисче, разположено на хълмчето отсреща. Стори се, че кръстът беше осветен повече от обикновено. Не, тя не трябваше да продължава напред. Лусия излезе от водата. Погледна към луната, която изглеждаше като жив човек, и спря да се бушува в мислите си. Запъти се по хълма. Нагоре, нагоре,
нагоре и се прибра накрая у дома. На следващия ден слънцето грееше повече от обикновено. Усе погледна небето и в душата й се родиха вяра, надежда, любов.